сега отиваме към Мартин Георгиев, който е в подножието на връх Свети Никола. Марти, здравей, с кого си сега? Здравей, сега съм с 40 деца от Петрич. Те идват много-много отдалече. Гергана Сандъкчиева ги води и родителите на тези деца. Те са от клуб Млад планинар. Съчетават полезното да изкачат върха и приятното да почитат национален празник. Честит празник, Гергана. Честит празник на всички българи. Колко време пътувахте? От кога сте на път с тези деца? Толкова отдалече идвате? Ами ние сме тръгнали от вчера. Нашата идея бе 2 дни да посветим на освобождението на България, да научим, да видим, да чуем и да помним. Какво учите тези деца? Освен на здравословен начин на живот, да изкачват планините, да обичат планините. Ами следваме за ръката на Алеко Константинов. Опознай родината, за да я обикнеш. Един българин трябва да познава всеко едно кътче на България, за да я обича и да бъде тук. Тези млади, малки планинари, колко кътчета на България са посетили, обиколили? Ами тези деца през изминалата година изкачиха най-високите върхове на всичките 39 български планини и познават може би 60% от България. Добре, едно пожелание от тях за финал към зрителите на Нова телевизия. За България! Суда и смърт! За България! Суда и смърт! Слава на героите! Слава! Слава на героите! Слава! Героите! Не умират! Героите! Не умират! Ура! Така се разделям от подножието на връх. Свети Никола, за сега очаквайте и официалната церемония от тук, пред барелефите.